Здравейте, приятели! Пак съм аз и пак съм с разговор по темата. Днес това, за което първо искам да поговорим, е какво се случи вчера. Вчера въпросната Гергана публикува телефонния ми номер в няколко групи в Телеграм, които са за изпращане на сексуално съдържание. След което започнаха да ми пишат много мъже, може би над 100 мъже. Тук в следващата част на видеото ще ви покажа и скриншоти от чатовете с тия мъже, най-вероятно някакви телефони ще се видят от тези разговори, но реално това са мъже, които са ми намерили телефон от самата група в Телеграм, като тя е написала, че аз предоставям секс услуги безплатно, защото просто това ми харесва. След вчерашния буквално нанесен доста голям психически тормоз, изпращане на голи снимки от страна на мъже, беше много гадно. Аз не можах да вдигна на няколко от клиентките ми, понеже не съм им записала телефонните номера и си мислех, че ми звънят някакви мъже, защото те ми звъняха много хора. И да кажем, че това ми пречи на работата, защото вчера съм загубила някаква сума, благодарение на това, че не съм могла да запиша часове на тези жени. Апдейт по случая с Пловдив 24, защото знаете, че Пловдив 24 дадоха поле за изява на майката на въпросната Гергана. Тя така разказа някаква версия за нещата, която няма нищо общо с истината, защото той има доказателства, които са абсолютно в противоположна посока от това, което тя казва. След статията ми по Нова телевизия, която цяла България видяхте отговора от ГДБОП, че има образувано досъдебно производство и че жената действително има диагноза. От ГДБОП потвърждават, че са свършили своята част от работата и са предали случая на Софийската районна прокуратура. Но законът оправдава хората с доказано психично заболяване и отговаря на жертвите им, че не може да направи много по въпроса. Предстои да бъде внесено предложение до съда лицето да бъде настанено за лечение. Майката отрича да има такава нужда. Дъщеря ми не е зле. Това е било отдавна. Тя сега е добре. Писи от психиатърката си еми лекарства, писи ги. Променяно ли е лечението? Не, значи дъщеря ми не е толкова зле. Въпреки това, че те с ясната мисъл, че жената има психически проблеми, че има образувано досъдебно производство срещу тях, т.е. те са подсъдими в момента, имат диагноза. Според диагнозата, която има Гергана, тя такъв тип хора, които са болни от точно това заболяване, са неспособни да свидетелстват. Т.е. те не могат да дават реално сведения за ситуацията, защото те реално не осъзнават каква е ситуацията. Най-вероятно тя не може да прецени реално какъв е случай. Според нея аз се тормозя. Може би, не знам в главата й, аз се тормозя, а не тя мен. Но да дават платформа на такива хора, които реално говорят пълни глупости, нямат право те по принцип на официални показания в съда, защото просто те не са добре, за да ги дават тези официални показания. Говори, че те го правят според мен, с пиар, защото просто няма друго логично обяснение. Аз, искайки правото на отговор, защото според закона, тук ще ви оставя и закона, адвоката ми го извади, имам право на отговор. Сега, веднага след публикуването на статията на майката в Пловдив 24, където тя, всички видяхте много добре как ме клевети, казва, че аз реално не съм добре, казва, че аз преследвам дъщеря й, казва, че аз съм взела по-точно телефоните от ГДБОП.
аз съм подкупила ГДБОП. Казва, че съм ги продала, че съм изпратила съобщение, че аз мога да имам бебе, а тя не може. Че съм изпратила съобщение, че съм купила някакви неща на детето с парите от телефоните. Това са абсолютни клевети. Клевети. Че ГДБОП са я съблякли гола, че са я снимали. Това са абсолютни клевети. Дори част от това е използвано в статията на Пловдив 24. Те много добре знаят, че това е пълна клевета. И аз съответно, веднага след като съм видяла тази статия, с адвоката ми седнахме да напишем един мейл. Това е било следващия ден, след публикуването на тази статия. Тук ще ви оставя имейла с датата, кога е изпратен. Те не ми върнаха отговор. Аз качих стори, в което казвам, че за мен Пловдив 24 са измислена медия. И че също казвам каква медия сте вие да давате платформа на такива хора. Сега, когато се обадих по телефона на телефонния номер на Пловдив 24, ми дигна един мъж, който не се представи по никакъв начин, нямам никаква идея кой, как се казва. Говорих с него, разказах му каква е ситуацията и го попитах, ще ми даде ли право на отговор на това нещо. Той ми каза, че е дълбоко засегнат и много обиден от това, което съм казала в сторито, че Пловдив 24 са измислена медия и с какво право дават платформа на такава жена. И че няма да ми даде право на отговор, че аз му казах, че според, че това, което той сподели от Нова телевизия, било моя отговор. Аз му казвам, не е така, защото всяка медия по закон има отделно право на отговор. Тяхната статия не е написана така, че да си личи, че тя е отговор на моята статия, просто е отделна статия с отделно заглавие. При което аз му казах, че искам отделен отговор на това нещо, защото това си е чиста клевета. Той ми каза, не, няма как да стане, ти обиждаш нашата медия, след това искаш да имаш право на отговор. Аз му казах, че не съм обидила, защото обида, това е нещо... Да обидиш директно, да използваш някакви епитети и така нататък. Аз казах, че за мен това е измислена медия, което за мен е така. Тази статия може би нямаше да достигне до никого, ако не бях аз. Ако не беше моята аудитория, ако не беше моята платформа, тази статия нямаше да достигне до никого. Даже смятам, че трябва да са ми благодарни, че тази статия тяхна така се поразпространи. Ние ще им пуснем жалба на Пловдив 24, защото това за мен е супер некоректно. Начинът на отговор беше много арогантен, изключително груб. Човек се държа просто отвратително, което според мен не подхожда на човек, който трябва да отговаря за медиа. Смятам, че самия факт, че са публикували самата статия без да кажем Нова телевизия, когато публикуваха моята статия, се направи разследване, защото всеки един разследващ журналист, трябва да разследва някои случаи преди да го публикуват. Те не са разследвали нищо, просто са викнали една жена, която очевидно няма реална представа за реалността. Седнала е там, наговорила е 1 тон глупости срещу мен, срещу полицията, срещу разследващите полицайки, защото те също са потърпевши в този случай. Наговорила 1 тон глупости, те са го публикували това с заглавие ГДБОП съблече дъщеря ми и не знам си какво. Значи това е абсолютно несериозно за медиа. За мен, пак казвам. И да, държа си на мнението за това, което казах, че за мен това е абсолютно несериозно да го направят по този начин. Можеше да проверят, можеше да разследват, можеше да звънат на ГДБОП, щяха да им кажат, щяха да ги информират и те щяха да знаят с какво заглавие и какво да пишат в тази статия. Те са написали статията така, че аз я тормозя, така че те буквално са го написали точно обратното на това, което от Нова телевизия казва. Така че това не е опровергаване, защото те нямат доказателства, а в Нова телевизия може да видите как Нова телевизия са свързали с ГДБОП. Там са им върнали отговор, в който пише да, има образувано досъдебно производство и да, тази жена е с психически проблеми. Не трябва да има право на изява и дори по принцип не трябва и да свидетелства, защото тя, пак казвам, няма реална представа за същността каква е. Сега, също това, което ще ви кача, освен мъжете, които ми пишат вчера цял ден, ще ви кача частта от чата, където тя е писала в Телеграм групата. Как разбрахме, че е писала, свързахме се с админа на една от групите, като админа съответно
може да види кой е човека, който пише. Така видяхме, че номер е регистриран отново на майката на въпросната жена, така че, нали, по тази логика или тя пише, или майката. Това е друг вариант, няма. Продължаваме да се борим. Продължавам аз да търпя някакво просто ужасен психически тормоз. Просто ужасен. Психиката ми едва ми сдържа. Единствено благодаря на моята аудитория, защото срещнах много голяма подкрепа в тях и продължавам да я срещам. Получавам ежедневно хиляди коментари, които са за да направим протести. Ние ще направим протести. Аз съм твърдо решила. Получавам съобщения с хора, които ми казват: с теб сме, момиче, ще ти помогнем. Ще направим всичко възможно, нали, нещата да се случат, да има някакво възмездие за това нещо, защото аз в момента буквално нямам никаква вяра в нашата държава и в българската система. Абсолютно никаква вяра. Кученцето ми има такава слабост към това, когато плача, да идва да ме кушка. Нямам абсолютно никаква вяра в нашата система. Да, институциите работят, наистина работят, прокуратурата работи, полицията работи, но просто законите са такива в нашата държава, че всичко се случва супер бавно. И макар досъдебното производство, макар експертизата с заключение, че тя е опасна за себе си и за околните, тя продължава да ме тормози с абсолютно пълна сила. Не ме тормози по-малко, тормози ме много повече от преди. Днес е пуснала сигнал до закрива на детето, че аз не си гледам детето, че той било гладно. Не знам, вие кажете, за мен това не е нормално. И да, Пловдив 24 мога да ви изпратя 1 тон неща и дори не е нужно да ви ги изпращам, защото ако вие влезете в нейния акаунт в Инстаграм, просто за да видите какви сторита качва за мен, как ми обработва снимките, как ме обижда, как казва, че ще ме заколи, как казва, че ще ме убие. Ако само бяхте си направили труда да влезете да видите това нещо, щяхте да разберете, че статията, която публикувате, е пълна глупост. Дори не е нужно. Дори не е нужно да питате Геда Боб. Просто може да влезете и да проверите нейните акаунти и всички некролози, които могат да се намерят в TikTok. Как на лайфа ми пише, че ще ми убие детето. И аз продължавам да стоя безсилна. В смисъл, аз просто няма какво да направя. На арогантния господин от Пловдив 24 часа, който се държа отвратително по телефона и ми го затвори. Ми казва спекс инфлуенсърството. Вие не сте човек, който ще ми казва какво ще правя. Буквално. Това му беше отговора. Имам записан на разговора. Надявам се да спите с чиста съвест. Като знаете какво причинявате на една майка, която единственото нещо, което иска, е да си живее живота.